Extreme Minecraft. Трети епизод. Здравейте, аз съм Артем Владечки, а това е Ники Къчев. Здравейте, аз съм Ники Къчев, а това аз съм Владечки и ние сме новите говорители на Extreme Minecraft. Поради една причина умряха птичи гръб. Да ви представим първото. Кой са Ники? Аз коля. Така, това е първото изпитание за днес. Само долу има TNT-та, тъй че участника трябва да минавате и по-бързо. Или ще отиде от тази страна, не знам. Всъщност ще отиде от тази страна и после ще скочи право в вода там долу. И трябва бързо да пристигнем до водата. И всички неща ще гръмнат. Вече ги бяхте с нас. Това е първият участник, Осама бен Ладен. Мараба! А това е втория ни участник, Псай от Gangnam Style, най-известният клип на света. Хули това? Здравейте, аз съм Осама бен Ладен. А колко години си е? На 51. Благодаря. Какъв сте? Циганин. Благодаря. Готов ли си да започнеш? Точно така! Което скрава дет ма гледа така? О, ще ме изеди! 3, 2, 1. Той бяга на TNT-то. Той бяга на TNT-то. Кача във водата! Сега трябва да се измъкне тук. И той сигурно ще получи 5000. Той ще е богат. Той успя! Осама бен Ладен успя! Бъдещия терорист успя! Осама бен Ладен! Ей! Той получи 50 000 лева. Следващия ни участник Псай. Това е прескока, който ще прави Псай. Ето вижте каква дупка. Тук ще трябва да стъпва на тези купчи. На тези купчета. Ето тук, ако падне край с него. Тук има лава. Трябва да стъпва ето така. И така. Тук е финиша. Ето. И това е труден прескок. Не знам дали ще успеем. Както и да е. Ще дадем на Псай втори шанс, защото той падна още от първия път. Горки не успя да се порадва на... Стига се крещя. Той Псай умря, но той има брат-близнак, който е напълно неизвестен. Не, брат-близнак! Просто това игра! И шо? И той го телепортира. Това е неговия брат-близнак. Не, той няма брат-близнак! Това е неговия брат. По-сериозно. Пауза. Мога ли да помоля? Това са истинския Псай. Както и да е. Това е скокът му, нали? Извинявайте, гледах някакъв смешен вид. Май Псай не успявам. И това беше от мене Артем Владечки и от мен Ники Кънчев. Довиждане, това беше третия епизод на Extreme Minecraft. Очаквайте ни следващия епизод.